внуци и правнуци, за да наистина пребъде България. Упълномощен съм от името на централното ръководство на Съюза на тракийските дружества да ви понеса следния поздравителен адрес. До участниците в събора по повод 100 годишната от завръщането на малозийските българи в село Свирачи. Уважаеми гости, скъпи потомци на малозийски българи, приемете най-искрените ми поздрави, както и на централното ръководство на Съюза на тракийските дружества в България, по повод на събора, посветен на 100 годишната от завръщането на малозийските българи в село Свирачи. Днес ние сме тук, за да си спомним за нашите предци, които идват от Турция със съхранено българско самосъзнание, със съхранен език, традиции и обичаи. 100 годишната от завръщането на дедите ни през 1914 година от Мала Азия е спомен и връчени към паметта на тези, които са били принудени да напуснат дом, да отрежат корени и да ги пренесат тук, за да имаме историческа памет. До Балканската война селото е населено изключително с турци и гърци. След войната през 1914 година гръцкото и турското население напускат селото и на тяхно място се заселват българи, бежанци от Мала Азия, населяващи до момента различни села в района от Чанаккале до Балък-Секир, Република Турция. В Свирачи се заселват предимно българи от селата Коджа-Бунар, Балък-Кесир сегашно и Боашир Вига в Мала Азия. След войната е подписана спогодба между България и Турция и е направена размяна на малцинства. Едни от корабите акостира на Черноморското крайбрежие, а бежанците, завърнали се с тях, се заселят в Бургаско и Варненско. Други кораби агостират в Дедеягач, сред тях и свираченци, и пътуващите с тях се заселват в Беломорска Тракия.